Здравейте, хора! Казвам се Силва Захаринова, извинете. Ще качвам клипове, някои пъти забавни, някои пъти смешни, всякакви видове. Но сега чуйте защо съм с поправен глас. Не искам все още да показвам гласа си, но за клиповете на в бъдеще ще си показвам истинският глас. Харесайте клипът и се абонирайте за каналът ми и пишете в описанията какво искате да качвам, какви клипове, за какво да се разказват. Имам и Facebook страница, но като се науча да слагам линкове отдолу под описанието, тогава ще го кача. Иначе ми е Силва Захаринова, снимката ми е каквато ми е в YouTube. Хора, харесайте клипът и се абонирайте за канала ми. Чао!